Здравейте, аз съм Шарох Хекси, както виждате днес играме Garry's Mod Prop Hunt и нямаме време. Нямам идея защо играта няма звук. Може би съм го изключил. Неп. Ами нямам идея. Все тая, в момента сме шишенце и... То спича афака, опа не афака. Така. Първото нещо, което мога да направя, е да вляза ето тук. В момента си локнах ротацията. Така, оп, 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 оп. Оп, не виждаш нищо? Брат, не виждаш нищо? Не виждаш нищо, лъжа е? Лъжа е? Брат, лъжа е, бе, ти не разбрали, бе? Ох, къде се заврях аз? Това е малко дебилно. То спич обаче все още не може да ме види. Лол, аз така започвам в последния момент, не знам защо. Трябваше да свърша нещо преди това. Опа! А, без звук не е много... О-оу... О-оу... Пич. А така, дръж го, дръж го, дръж го, дръж го, дръж го! Ужас! Ни в момента сме на кораб, май. Да. Чакайте, че гравитацията му ме убие. Аз напълно забравих за това. Сезам, затвори се! А отдолу мога да гледам другия етаж, супер. What the fuck? Топко, пази ме. Ще ме пази ли? Никой не знае. Така, то спич идва. Проблемът е, че нещо не мога да гледам. Гледам. Hello from the other side. Ай бе, бич. Ай бе, тука да не ми дойде някой. Чакай, аз не мога да гледам. Ох, защо не може да си first person, бе? First person ще бъде най-хубаво. Знаете ли, по-скоро да му затворя вратата. Това е малко нагло, ама какво да се прави? Чао, чао, мен. Не виждам, не виждам. Фак. Тос от коя страна е в момента, бе? Къде си, брат? Брат, държавата те търси. Забравяй да затвориш вратата. Някой умрял ли е или това си просто труп? Не знам, но... не мога да видя там колко хора има. Май видях едно кърче. Хелло! Няма никой. Тук обаче има кръв. Горе има много, много хора. Защо всички са горе, а няма никой тук? Има една минута, хора! Продължавайте така! Ще ни... I'm blocked, по-скоро стъкт. Колко сме живи? То са убили само един. Даже най-ново той се е самоубил. Ако оцеля вторият... Или поне третият етаж. Изсудрънк ти оперейта гън! А, не, това е брутална причина. Така. Добре, те скоро ги няма никъде. Те... Седат си само горе, а играта защо няма звук? Нямам идея. Охо. То чак на тука има, ехе. Те ще ни намерят, ама друг път. А и те как кадърно търсят. Едно шишенце не мога да намерят. То нали е много лесно да е. Хелло, брадър! Брат, затвори вратата! Брат, затвори вратата! Не! Измамих ли те? Проповин си! Ретард! Не успя да ме убие накрая, лол. И така, хора, продължаваме с втората игра. Както виждате, картата е сменена и... аз имам доста missing textures по земята, но
за наш късмет другите части са добре, така че време да ги откриме. Пробвах да направя каквото мога, но звук играта няма. Нямам идея защо. Добре да изхвърляме букулка. Така. Добре, няма да го изхвърляме. Някой умря, супер. Аз обаче трябва да намеря се да убия някой, бе. Така не може. Не може само аз да не убивам. Така. Картата има много скрити места, което е много кофти за мене. Защото аз преди малко спектейтвах един. И той се беше качил на майната си. Който в момента си няма идея къде. Знам, че май има отдолу още един етаж. Но как си си занатам? I don't know. Сега ще разбереме. А, тук се отваря вратата. Качваме се на маста. Watch out, watch out, watch out. Бутаме всичко. Слава ми кръв, супер. Охо, тук нещо си изтъркули. Не. Добре. Някъде ме дебнат, знам. Ама без звук не е интересно, защото те само да ме таунтват и аз като пълен епокист да ги подминавам. Другият проблем е, че това ли е долният етаж или можете по-надолу? Hello, шишенце. Но няма нищо. Цветя! Смърдът уникал. Чашата, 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 чашата. Къде изчезна? What the fuck? Брат, нали знаеш само оцелелите си ип? Ох, имаш късмет, че това е криво. Ооо, айде, защото се прави на много про. Защото се прави на много про. Сюзито направо му разби главата, направи го на... Оу, оу, това не го знаех. Ау, мама мия, асансьорче. Чекайте, опа. Отвори се. Не мога да взема букуци да ги оставя в асансьора, никой да не гледа. Еми шанс. Добре, аз мога да взема мишката, обаче не мога да стана мишка. Кой ме бутна, бе? Ти ме буташ. Защо ме буташ? А? Пах ти наглата мишка. Абе, нали знаете, че те тук мога да са изцветята? Фенерче. Аз съм детектив Смит. Добре, имаше едно място, дето те заставаха, но къде е то? Аз не мога да се ориентирам все още. А! Чакай тебе. Кото и. Друг асансьор? Или пак същия? Това е долният етаж. Ехе! Сука, блят. Нали знаете, че не мога ги намерим в никакъв случай? Това нещо е огромно! Те може да са навсякъде! Буквално. О, тук има камери. Телевизорите си работят, каквото и да правя. Плип. Има 8 секунди. Фак. Не честно. Твърде лесно име. Стреляме навсякъде. Има ли някой някъде? Покажете се, мишки. Само един е. Ужас. Добре. Сега обаче е време ние да се криеме. Е време да бъдеме златната бяла чаша, която ще се скрие на, може би, най-тъпто място, нарочно, за да видим колко умни могат да бъдат нашите хънтери. Така. Та-да! Да видиме сега. Кой колко е умен? Кой ще ме види тук? Не, чакайте, махам се тук. Всеки ще ме види. Аз мога да се да ей тук. Дали мога да се... Леле, мале, аз ако се глича тук, ще съм господ. Проблема е, че не мога да се глична. Остана шишенце... Не знам, той е по-тъничко, обаче... Пак не ми се вярва. Добре.
3, 2, 1. Ражби! Отвори се. Брат, отвори се. Не мога да изляза. Не мога. I can't. Fuck. Отвън има човек. Леле. А сега де? Моля да... Омага. I'm fucked up. Защо вратата? Ау. Аз не съм я отварял, то се бъгвала графиката, ужас. Хейло. То спич не ме вижда. Локнах се. Харди Working. Точкам него. Да, обаче те спичове май няма да ме намерят. Те малко ние да се пораздвижиме, ние да ги намерим, защото те са отчаиващи. Нали? Сезам! Така, този път се отвори на време. То се съм уби пич. Добре, аз тук не мога да скача обаче. И това е. Това е пътят към долният етаж, я да видим, о, тук има камери, о, ще ме видят VIP Security. Това ако на затвора ми прилича, мисля, че би трябвало да е банка. Ето го сейфа, сходиме да взимаме милионите. О, фак, what? Падах от зъбите. What the fuck? Ето тук са милионите. Виждате ли кинтите? Дайте, взимаме и си тръгваме, гледайте коса. Охо-хо-хо-хо-хо. Моля стана пачка. Искам да ставам пачка. Искам да ставам пачка, бе. Е, това мога да го взема. Добре. Преди малко ми светна в зелено, но все още не ми дава. Тук има други. Я. Ако скачим на масата, най-ново да станеме маса. Чето да рискувам. Неп. А това е баннато. Добре, защо тогава ми светеше в зелено по едно време? Да. Мора стара вести, обаче не и пачка. Ужас. От защо пропадам? А защо тези хора ги няма? Ехо. А тук има асансьор, моля си го викна. Хоп. О, да. Давайте нагоре. Хоп. Опа. Чайте, че ще умра от гравит. Я да се върна по-добре. По стълбите. Асансьорите не са за мен твърде сложни са. Тук ли си излизаше? О, здрасти, мен! Как сме? Къде си? А, брат, ти бъгнал ли си се? А, не, ти си от тук. Йоло! Давай! Дабл джъмп! Давай! Пич! Аре, бе! О, мале, това като какво изглежда? Ужас! 20 секунди! Отиваме да си правим бахти с хората, ако изобщо има хора, да е. Те са трима. Добре, къде са тези трима човека? Добре, ние тях не мога да видим, пък те се опитват нас да видят. Зак. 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 Е, пич на тебе тях! Омага! Гледайте къде беше застанал е бахти мазото. Е, все та хората, тук ще приключвам с този стрим. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, харесайте, оставете ми коментар и се молите за моят канал, за да намесите всеки ден. Бори, чак с мен, ще си ме следващия клип. Чао!